Така този проект се осъществява с помощта на Националния фонд култура и ще бъде четено, ще бъде тук в град Левски, в Долен Коли в Плевен. Така сега аз ще приканя авторите да излезе, да си прескочите своите разкази, по-скоро следната си тема пред вас. Ще кажа някакво дума за себе си. Те са много интересни, талантливи български писатели. И ще поканя първо ви да запара, тъпо, освен че е моят брат Докъл, ние се познаваме от нашето четене, когато започнахме да ги правим. Тя се открои много сериозно, като едно от младите лица, като много добре пишат, съответно издатели, публика и не само в България, вече се забеляза това, тя ще каже нещо по-че с... Благодаря, Ники, здравейте! Особено да видя толкова много хора на място, което сега не съм била. Драго ми е да се срещнем. Аз съм Галета Златаева и пиша в някакъв жанра, поезия, проза, дълги и кратки форми. Имам някакви книги раздадени вече, може да ги разгледате после. Те са на пианото. Регистър за булки, книгата ми с поезия, Академия за китове с разкази и най-нов е роман ми Задъра Копара, което доста ме вълнува като тема и после цяло самотата на Вивей в дигиталното време, както живеем. Двата разказа, които съм подготвила за вас днес, са всъщност писани по зададена тема към формата История от някъга, за който Ники спомена преди минута. Ето го и пърга. Антропофаги Долос. Експедицията не вървеше добре. Джон и Мери се опитваха да скрият от останалите тревогата си от това, че провизиите са на привършване и че след като компасите полудяха и казаха да работят, нито той, нито тя знаеха дали вървят в правилната посока. Жегата и влага да ги натискаха с подни блани. Комари да съсипваха нервите на всички, а змиите, навити поклоните на дърветата, сякаш казваха с поглед, че само изчакват нещо по-голямо да спят, че то са сгубени. Осмината от кривата ли се люшкаха от едно емоционално състояние в друго, докато някой не се провикна. Там, вижте! Напред светлееше къща. Ниска, тумбеста, примитивна, но все пак къща. Не знаеха от какво да се страхуват. От това, че е изоставена или от това, че вътре може да има недоброжелатели. Местните племена не се слагаха за гостоприемност и освен това със сигурност знаеха повече от една добра рецепта за приготвяне на човешко месо. Групата се сниши. Мери, остани с останалите, ще влезна да обеда. Жената кимна и заради пистолета си. Минаха около 10 минути в напрегнато мълчание, когато Джон се показа отново на входа на къщата и размаха ръце. Чисто е! Идвайте! Отдъхнаха си и го последваха. Вътре беше още топло, по-топло отколкото отвън, но в средата имаше корито с вода, която изглеждаше чиста. Липсваха мебели, а ладамладите в стените за обрени билки бяха подходящи за това да бъдат застлани и ползвани за легла. Настанява се кой където намери за добре. Скоро ще мръкне, а утре ще обсъдим как ще действаме от тук нататък. Забелязвате ли, че вътре няма никакви насекоми? Сякаш има невидима завеса. Кръжат около входа, но рояците остават отвън, отбеляза Питър. Сигурно са използвали някакви билки за кадене и нещо за стените, което да предпазва. Тия диваци не спират да ме изненадват. Каквото и да са ползвали, надо да се наспим като хората. Всички бяха изтощени и разговорите се изчерпаха до тук. Легнаха да спят заедно със слънцето. За пръв път от много време се чувстваха в безопасност. Само Мери имаше проблем със съня, въпреки убежището. Стана, разхождаше се около къщата, оглеждаше наоколо. Стоя дълго отвън, пушейки с усещането, че нещо не е наред. В малките часове реши да се наприска с малка вода от странното корито и да опита да заспи. В сумрака се подхлъза на нещо лигаво и лепкаво. Едва се изправи. Допусна, че вярната влага се е просмукала в пода. Навеси се над водата и се наплиска, понеже косата си, за да отмие част от пота, когато усети паренето. Кичурите залепнаха по пръстите й,
а лицето й се поду и едва успяваше да види нещо през тъмнотините на очите си. Дрехите й започнаха да се топят от полемналата слуз. Не можеше да извика. Алергичната реакция на тялото й стигна до трахеята. Усети, че се задушава. Светна с фенерчето, винаги стоящо в левия й джоб, и прегостили стигна до Джон, лежащ пръв към центъра на стаята. Отмахна спрания чувал, с който се беше наметнал, и видя тялото му, полуразложено и потънало в суз. Светна към стените, ставани полупрозрачни, наситени с мрежа от проводящи, пулсиращи тъкани, прилични на вени, и разбра. Човекоядната къща отпускаше стомачни сокове. Никой нямаше да излезе жив. А по-ужасен разказ, следващия много по-приятен, за да свърши по-позитивно. Казва се шушукане. Клара обожаваше томните дъхави яда, прекарани в къщата на прабаби. Никой не си спомняше на колко точно години бе тя или от коя страна на семейството принадлежеше. Старецата никога ни досаждаше, никога ни я караше да правим нещо по задължение и винаги готвеше любимите й ястия. Наблюдаваше я тихо, сякаш очакваше всеки момент да се случи нещо специално, а когато дойдеше време да я изпрати към града, странно разочарование тежеше в тишината на последните дни. Настоящото лято не се различаваше много от предишните, докато в мъчката не настъпи нещо обло. Усети го болезнено с босите си ходила, лудащи се безцелно през неподдържаната част от градината. Застана на един крак и се опита да запази равновесие, докато хванала сърце другото си стъпало, разглеждаше какво се е влязало в него. Беше пръстен. Изработен майсторски, металът се извиваше с безброй орнаменти, тънки като паяжина, които се събираха в центъра около печелен като зеница камък. Ядът и бързо се обърна в усещане, че извадила късмет. Понече да се пробивне към отворения прозорец на кухнята, където баба да се въртеше около печката. Може би бижуто беше нейно. И така да е, Клара първо щеше да го премери. Нямаше как да пропусне да види ръката си, окичена в нещо толкова великолепно. Пасна и идеално. Но преди да успее да се усмихне, вълна от шушукания се разнесе от към листата на близките дървета. Намерен. Загубени сме. Успокойте се, може би вече не работи. Момичето се заоглежда, но не можеше да разбере откъде идват гласовете. Пристъпи напред и това ни накара да залъкнат. Ей, вие, покажете се! Виждам ви така или иначе! Излъга, но те не го знаеха. И зад споловете се подадоха малки и големи, космати, забалти и криви създания, едва допиращи се до земята. Тя щеше да побегне на мига, ако не бе очевидно, че изглеждат по-оплашени от нея. Какво сте вие? Гойски фей? Обади се най-голямото. Фейли? Че те не са ли фирни и красиви летящи създания? И ние си мислихме, че момичетата не са грубянки, но... Измърмори засегнато най-малкото. Извинете ме, просто тая работа е толкова шартана. Аз съм Клара, приятно ми. Подаде ръка, за да се запознаят, както е редно, но съществата се разбягаха във всички посоки с викове. Шантава работа, повтори на себе си. Повдигна рамене и се прибра в къщата. Затвори се в стаята си, за да почете новата книга с разкази, която си купи преди да дойде тук. Парчета на Николай Николов Козия, но не успя да отгърне първата страница, преди да чуе някой да шушука отново. Това той ли? Той ли? Защо у нея? Господарката знае. Няма как да й кажем. Кажем? Клара погледна към тавана, от който висяха надолу с главата цяло сборище кикимори. Не ви ли се залива свят така? Спогледаха се тревожно, но не обелиха и дума повече. Добре, не вие си знаете. Можем да ви почета, но... Иска да ни почете. Господарката ще ни убие. Господарката не ни вижда от години. Какво толкова? Една история. Идвате ли? Кикиморите се спуснаха една по една и предпазливо се наредиха край леглото. Клара започна. Тези квартали къщите винаги са еднакви.
Човек остава с впечатление, че небето над всеки покрив е разграфено по-равно. Духовете се приближиха още повече и слушаха с интерес 1, 2, 3 истории и така всеки ден през идните седмици. Не говореха с нея, но изглежда да им харесваше присъствието й. Очакваха с нетърпение да си сложи пръстена, за да могат да прекарат време заедно, да ги види. Тя оставаше преди да напусне стаята, защото с него виждаше и ужасяващи твари. Сваляше го и докато спи, защото шушуканията я побъркваха късно вечер. Но един ден се унесе, рано, и когато се събуди, отиде в кухнята, за да закуси, без да се замисли, че е още на ръката й. Добро утро, скъпа! Поздрави я баба й, докато режеше наситно плодове за овесената каша. Скри го, бягай! Гласовете на кикиморите се промъкваха до ушите на Клара. За пръв път говореха на нея, ама и помежду си. Тя погледна към бижуто, тъкмо когато старицата се обърна и също видя пръстена. Намерила си го и го пазиш тайна? Аз ще да ти го дам, бабо, просто толкова ми хареса. Направи го сега. Искам да го поноси още малко. Моля те, бабо. Казах, върни го! Не! Момичето се изправи, но преди да каже още нещо, видя как старицата замахва с ножа, който държи, и изби пръстена от ръката й. Шепотите заглъхнаха и кръвта се разля навсякъде. Бабата взе без да трепне пръстена, който седеше дълго чакан от нея. Измъкна го и го постави на своята ръка. Бръчките й се загладиха, косата й потъмня, а тялото й се измени във формите на внучката й. Размяната се осъществи. И тук следва продължение, но ще оставим историята до този финал. Много благодаря за вниманието. Така сега нека да поканим и Алцаната, който е един русенски писател, писал доста известен. Здравейте, съм Ялви Самотрусе, собственик съм на издателско Гаяма и издавам едно списание. Като се казва Дракус е предимно за български автори, точно в тези жанрове, които ви представим сега, фантастика, фентаси, разкази, хора, още човека, истории с приключения. Да, автор съм на няколко подобни разкази, няколко стихосбирки и практически роман. Тук съм избрал да прочета всъщност разказа със своето покани да открием тъмето издание на този формат история Кенгова. Има предишни злото на Драконо и помня се аз. Дали може да се вярва, но на бат тия негове дай. Подхвърли презал на баванката и намести меча, че много се закачеше с шугаца. И нали го чу какво разправя? Започна да ми една плака и с това от налювено се изплъзна и душата през лицето. Тоест и с това тихо не е разтрико данят. Абе чул аз, ама нищо взе да не съмнява. Дракно ни съм виждал. Ама що ме на дракни да вадят злато? Денера не му води, още разтриваше удар. Цялата история, която чуха от предаде, беше хем като истинска, хем като приказка. Както си пасал говедата, изтекнат от едно огромно дъбо, от небето се спуснал дракон и грабнал най-ковалата краечка. Докато се усети, докато свани защо се разтърчави безмучените животни, драконът беше махал се скрили в небето. Говедаря разтрува очи, помислил първо, че сънува, после разбрал, че това, което се случва е наявен. И хукнал за ценката на дракона, която пълзяла под срещния хъл. Колко е тичал, не стана много ясно, но явно правичката наистина е имала някаква полсова настроеност за него, защото не спрял, докато не изкачил от хъла. Оттам видял още по-смущаваща клетка. Драконът е бил един, били два и прощили гневно скриле в небето, опикарали се и очевидно се готвили за бой. Говедаря преседнал тревалялото на хълна и оттам проследил невероятната питка. Драконът, който носил в нопите с крайчета, се спуснал ниско до земята и оставил внимателно на себе си най-крепкото нещо на света, след което с мощен плясък се е стигнал и върклетял върху другия дракон. Двамата се сплели в сестящо огнедишещо драконово кръбо, а по време на битката се чували отделни думи и проклятия.
Именно тогава Виведар чул за драконовото злато. Измъкнаха се от храстите и пред тях се изправиха скалите. Някъде горе трябваше да е пещерата, в която се е вмъкнал дракона, заедно с кавичката, след като предал да пия. Сега трябва вече да внимаваме. Се къмъхнал и забелязал, зали бабанката. Чакай малко, стрелбите не. Отпуши тапата на мека с вино и ви даде един голям вълпок. Подаде много кая се с думите за кораж. Тут това кораж пиянки, като го видаеш, ще не направи накрая. Откакто сме тръгнали все за кораж, присъмтя бабанката, но надигна и той. Лицето си букаваше. Размъдваше тревещия в него юнак. Закатериха се по кроватците, всеки със собствените си мисли за драгоновото злато. Като цяло те се покриваха, различавали се само в образа на момата, която щяка да вкича кръв. Докато се изигърила въздуха, драконите бълвали огън. То сърковито фола на непривични знаци. От време на време се дочували и закани, но говедаря е ясно чувал на няколко пъти, че драконът, който откраднал кравешката, споменава за злото. Не само много ясно, но по някакъв начин изглежда прячката била свързана с това злато. Затова ме отстъпвал, билко са наставлено и в крайна сметка победиха. Другия дракон отлетял, махайки на една страна, а кривите му причили на умъща на целият чак. Говедаря си бил поел достатъчно бързо път. Думата злато бил получил достатъчно смелост. Да последвал дракона, който се снишил, скрапчил отново краечката и поел към бивалището си. За щастие, той било близо и човека успял да зърне скалите, в които то се намерил. Тогава обаче се сетил за останалия битък, плеснал се по челото, хилкал обратно да де през някаквите си шпо. Почти си бяха изсветерили до процека, в който би трябвало да е драпналото лиговище. Когато откъм него се чу шум. Двамата замръзнаха на място, после се прилепиха плътно от скалата и затвориха очи. От това стъкът не изчезна, само му дал по възможност да избере кошмарния образ за бъдещата страна на клепачите. Някъде до тях се чуха едновременно тежки стъпки, дращащи до скалата ногти, влачещи се люспи и дълбоко трапно диша. Мираклиите за злато се осмелиха да извери доби и да отворят по едно око. И видя да брак. Беше светловец, направо не повярвах, че такова огромно същество може да лети. Той махна с сите си криле, отбудна се от площадката и оплетя, а вятърът, който направи, ги залепи още по-плътно към скалата. Когато се опитиха, пръв повой бабанката. Онова пияние не излъбал за дракона, знаеш. Това се казал къслед. Давай да се вмъкваме и да преговорим за златото, преди да се е върнал. Допълни мисълта на Даниела и двамата се закатили през основи сили нагоре, ентусиазирани и размещани за купищата злато и други чак да отряхнала ебрала. Когато стигната до площадата, видяха да се прекалят няколко риски от дракона. Даниела се навеки и видикна една от тях. Можеше да се ползва за чиния, даже беше малко голяма за целта. Папанката се огледа неспокойно, но небето беше чисто и бед, нямаше и следа от дракон. Даниела го попутна и му подадеха. Те, че беше от тил. Кораж трябваше. Много кораж им правеше сега, преди да влязат в леговището. Мисълта за злато и затова по-близо са до него да окоръжит пълнително. И те направиха първите стъпки в ноят на пещерата. Лъхна гимливи на змии с виртуал, но по-силен на трапче, който ги накара да настръкнат и да стават. Стори им се, че те чухаш. В мислите им се сбуричаха образите на ядосан дракон и хореше се на враговете им бъдени красавици. Тръгна прилукавя тези страхове и видения и направи още 2-3 нерешителни крачки навътре, когато те чурга характерния шум от драпнови криле. Спогледаха се, а прощението се засили, карайки кръвта им да се отдърпва от крайниците, а телата им да се деленяват. Сега дори още 3 меха но нямаше да могат да ги скрият или да поражат. Когато огромното лъще на дракона закри входа на дещерата, двамата вече лежаха зад един камък и се опитаха да ли мърдат, да не дишат, ако има как да ли са живи. Чу се жално момчек. Спогледаха си. Онова пенле коведаря явно и за кралата не беше злого. Сигурно и злато има, но сега важното е да не ги усети дракон. За него те ще да са нахални връвки, с които няма какво да се бари. Тежките достъпки минаха съвсем близо. Опашка пълно се провлачи и леко тъпна камъка, за който си бяха скрити. Кракче без ноча, много жал. Нещо се размълда в мрака на пещерата. Бабанката се престраши или по-скоро от любопитно надигна глава, опитвайки се да зъва и какво се случва в тази посока.
Силуетът на Дракона се очертаваше в посещащата се от входа светлина. До него се появи един по-малък, поплащащ се силует. Денера също се усмили, като даде глава и зад камък. Дъхът му сикна, когато разбра, че Дракона в пещерата не е един. Пред сменените им погледи огромното същество следи глава и пуснало маломощнеята кавичка малко драпнеше. Другите му антяпа в пещера. Хъпни малко, хъпни зла. Ще се смеем или държиш? Другия разказ се казва Старецът Ной. Старецът Ной успя някак да обкърте да скалка ковчега и спря да почие. Пред погледом се стелише пелината ловика в навери, далечните върхове на планините оттатък листата се отклоняше към запис. Той изпри под челото си, приседна и се замисли. По всичко личеше, че топ скоро няма да има и няма радост. Няма да има, но се струваше доста оптично да вземе на тира от ковчега. Повтори подобното на Волгето живее в никакъв случай. Усещаше, че Ира стара някой месеци, а не. Защо ковчегът да скри до дни? Все пак струваше му се, че има нещо неред. Погледа към огромния съндък и настана някак жал. Най-хубавата част от живота си, най-смислената бе караване. Може би все пак не трябва. Или пък като за това. Възтъвна изненадимя, като попираше с два кръста си. Всичко вече го пореше. Сутрин се събуждаше с хладът и костите му сякаш гниега. Нямаше кой да се грижи за него, и пък му си искаше някакви работа. Беше свикнал той да си грижи с очилите. Беше свикнал да мисли за тях. И въпреки, че те отдавна си бяха запаляли някъде долу в бъдената, продължаваше да го прави. Взе деската и я огледа критично. Щеше да свърши работа. Беше малко дебела, но оставаше. Той започна да я оформя и си хвана, че пак мисли за тях. Странно, тия явно не се сещаха за него. Начало веднага се потопа. Докато водата все още се отсевеше, постоянно го посещава, но вече от години не беше виждал живата ша. Стърчеше под на високото, а те си да бе най-трите света. И като че ли нищо не се беше случвало, като че ли нищо не беше направило за тях. Погледът ми скляна в ковчега и пак усети, че има нищо нередно цяло с тази работа. Някак не биваше да е така. Старецът ден пасуна кънка наложи да работи, докато се свикнава бел от слънцето само ще никъла. Долината тънеше от бра, разкушена между върховете, и от тук изглеждаше съвсем пуста. Той обаче знаеше, че тя гъмжи от живот и то благодарение на него. Тази мисъл още успяваше да стопи душата му, въпреки дългите самотни години. И щеше да е топи до края на дните. Все пак, някак си не биваше да става така, продължа да разсъждава старецът. Някак не беше редно да ми направя поне това за него. Някак си не беше редно той самият да сковава истинския Ноев ковчег. Обикновен малък за все човешки. Не го е съвсем. Благодаря, Яно. И сега ще призова господин Камарин Пушанов, позитивен джентълмен, който ще каже нещо повече за себе си, ще някакви кратки неща. Здравейте, скъпи хора! Много ми е драго. Аз съм дежавю в момента, защото преди много години, толкова отдавна, че имах коса, когато бях студент. Квартиранцът беше от град Левски. И цялата групичка от тези много приятели млади за времето си хора бях получили в гимназията в Ловеч. И там се запознах с едни много приятни студенти от Левски, от Бяла Слатина. Кой град бяхме? Улкови? Да, Улкови. Така че аз се чувствам почти като дома си тук, но идвам за първи път. Покрай книгите съм обикалял къде ли не е в България, къде ли сме почти навсякъде. И това е много интересно нещо, защото аз исках да се занимавам с това нещо, да създавам истории и да творя, защото както бях съвсем малък. Защо се случи това? Защото според мен с силата на творчеството, на разказа, на изразяването на идеи, ти можеш да създаваш цели светове.
И както знаете, някои от по-популярните автори са стигнали до там, че големите холивудски студия правят многомилионни продукции от техните произведения, като примерно вече покойни от давно десетилетия Джон Роналд Рол Толкин или Джей Кей Ролинг, Хари Потър или филмчетата за Марвел, тук по-младите знаят, Капитан Америка, Спайдермен, Хълк и така нататък. Аз работя в бизнес парка в София и съм в IT сферата, сферата на информационните технологии. И гледах как се снима там филм веднъж. Не знам, сещате си кой е Джерард Бътлър актьор? Да. Този, който участва в Тръсте с фотните плочки и мята персеца в кладенеца. И така. Той снимаше там филм в София, снимаше някакъв екшен. И не знам дали сте виждали как се снима такава продукция, но имаше стотици буквално автомобили, кемпери, камиони, бусове и така нататък, с огромни екипи, с реквизит, с хора, които се занимават с костюми, с автомати, защото това, както казах, екшен и бизнес парк се беше превърнал в бойна зона. Имаше огромни осветителни тела, фенери, естествено, за да се направи така една продукция, имате сценаристи, режисьор, хора, които се занимават с костюмите, с каскадите, в последствие с специалните ефекти, с музиката и такава музика обикновено се изпълнява от симфонични оркестри. Самите Дел по 102 са на души, като лондонски и нью-йоркски симфоничен оркестър. Само си представете колко хора могат да работят и да създават нещо такова, което после добива световна популярност. А когато източника на тази творба е един човек, който се служи с лист хартия химикал, както със силно случая с Толкин, или в нашия по-съвременен случай с лаптоп, с компютър или с някакво друго средство, каква е възможността да създадеш творба, която да вдъхнови хората в целия свят? Интересното е, че ти като автор можеш да имаш каста, който искаш. Можеш да опишеш героите, които искаш те да се държат по начина, по който смяташ, че е най-правдив и истински. Специалните ефекти са толкова добри, колкото ти си служиш с езика, така че можеш да създаваш цели светове. И това за мен винаги е било много специално и много интересно. Аз не очаквах, че когато почна да творя, книгите ще станат популярни, ще ме канят из цяла България, освен до сега тук, и затова ми е толкова интересно, защото кръга се затваря. В студентските години бях с хора от този край и сега съм за първи път след вас. Винаги ми е било трудно, когато сме на събитие, в което се чете, защото лично аз много трудно мога да се фокусирам вниманието върху четящия човек и да отбирам цялата история. В случая с Вили и Явор това е доста полезно, защото те са наистина много даровити, интересни творци. Когато идвах насам, се чудех какво да ви прочета и бях подготвили много кратки и смешни до някаква степен неща, защото извън професионалната си работа с големи български издателства, имаме един клуб, в който се събираме, както може би ще направим по-късно, ако имате интерес и желание, пишем някакви неща и споделяме. Там са много млади хора, много готини, не само млади, но всякакви. И се направиха почти, стана нещо като една секция, излизаме заедно памет кино на дискотеки, няма на хижи напред и назад. Та мислих да ви прочитая две такива неща, които са по-смешни, просто се знам, че са малко нецензурни и се зачудих, нали, как ще ги възприемем. Може да ме замерите с нещо и така. След това, тъй като докарах някои от моите книги и си казах, може би искате нещо друго с това, тъй като публиката винаги има право и вие сте публиката и на вас трябва да ви е интересно и тук се превърна в един малък театрален спектакъл за вас. Аз ще предложа 3 варианта и вие ще си изберете какво искате да чуете. Може да не сте съгласни, някой да иска едно, друг да иска друго, но всеки трябва да избере нещо, защото щом сте още сте тук, значи има смисъл. Така че ако искате различни неща, ще гласуваме. И така, първи вариант ще ви прочета 1-2 от тези разказчета, които
не ги принтира. И ако има нещо много смущаващо, ще действам и ще цензурирам движение. Втори вариант. Това е може би най-популярният роман Ламят ЕОД. Това е трилър с фантастични елементи. Хрумна ми, когато се разхождах веднъж из булеварда България в София, имаше страхотна мъгла. И аз се чудих какво ли има в мъглата. Ето един първичен такъв фундаментален човешки страх и любопитство към непознатото. Тези книги излязоха като трилогия преди 10 години, илюстровани са от прекрасния Веселин Чукаров. Ето има някои много глъбоки илюстрации. Това е второ преработено допълнено издание от най-голямото издателство в България, Сиема. Това е трилър, мистериозен, действието се развива в България, почва в Бургас. Мога да ви прочета пролога през 1999 година. Имаме една друга книга, сказание за Карина и Габриел. Какво е интересно при нея, тъй като сме на тема фантастика или фентази, тази история е илюстрована от Петър Станимиров. Колко от вас знаем кой е Петър Станимиров? Сега ще ви кажа списание Дъга, това би трябвало да говори нещо на малко по-възрастни за света. Ние тук няма да възрастни хора, малко по-зрелите хора. Петър Станимиров е един от най-популярните и даровити български художници, който в старото списание Дъга, това, което излъжи между 82 и 179 и 92 година, 42 броя на това списание, излизали са в 300 000 брой до някога. Нямам го проявете. Сега една такава книга, ако излезе в 2000 бройки, голямо чудо. Дори по едно време новите издания на Стивън Кинг излизаха в България по 2000 бройки. Поне като начално. Като спомена Стивън Кинг, Петър Станимиров е автор на старите корици на Стивън Кинг. Може би някои от вас са ги виждали или ги имат библиотеките си. Доста хора са се страхували от тях. Тази книга е илюстрована от мене. Тази история е вдъхновена от европейските приказки и фантастични истории. С него направих такъв свят с доста интересни средновековни мотиви. Така, имате три варианта. Изберете си сега и ми кажете какво ви се слуша. Първи вариант кратки разказчета, втори вариант хорър трилър, но той е знал хубаво, защото е 620 страници, трябва 3 дена да висим. И сказание за Карина и Габриел, приказна фантастика. Какво искате вие сега? Гласуваме. Първи вариант, кой е? Дигане на ръце. 1, 2, добре, 3. 3 са за хумористичните разкази. Добре. Ламя ЛП. 1, 2, 3. Става много прегнато. Добре, сказания за теб. Сказания за Карина и Габриел. 1, 2, 3. 4, 5. Добре, сказания за Карина и Габриел. Така. Има две брои, може да си купите, но ако си купите в преда няма да я четат. Така. Сега тук, това ще го попусне на малко и ще те почнем с Екя. Вече е главната героиня, едно един от двамата главни герои. Каза се парцален фе. Гробовете на хората са разстилали надлъж и шир из стария континент, а корабите им кръстосвали необятни морета. Ала сред най-гъстите лесове и най-непристъпните чукари още се спотайвали създания древни като сухите кости на света. Селски заклинатели жадно черпили магическа сила от ритуали с телешки езици, сърца на кошути, очи на кривогледи великани и чорапи на девици с дупки на десните пети. Къщи на кокоши крака сновели с потайни горски поляни, а в дълбините им гърбати вещици приготвяли вълшебни отвари и току се опичали по някое непослушно хлапе в собствен сос. Едни маловели за тайнствените същества, хохомол,
които въртели главите си на 360 градуса и според мнозина били духовете на клетници, умрели от препиване с дюлева ракия. Други шушнели зърнозъби крилати змии в руините на изоставени подземни градове. Трети разправяли за триглавото чудовище Коровилам, спящо в недрада на високите планини. Старците още помнили песента на феите, която някда се носила из нощните дъбрави. Била тъй прекрасна, че до седмия си час отнели отново да я чуят в шепота на вятъра. Хайде сега преназърнем малкото селце Върбов ръд. През него търчал вихреният поток Пелоструй. Някак от цялото му протежение растели върби, чието клони се огъвали като буютен зелен саван, но по времето на нашата приказка от тя е бил останал само изкривеният и грапав столетник, наречен Търтия върбак. Тъмно в него зеял хралупа по-черна от пернатото тупе на гарван гробар. Говорил се, че е вход към тунел до срещуположния край на света. Най-малката изхлупена каштурка в селцето, увенчана с гнездо на семейство безнобойни косове, била дом на момиче. Високо и слабо, с хубаво лице и малка пенка от лявата страна на брадичката. Ето я напомням ви, като всичко е визуално, във всички стандарти на добрата аудиодраматизация. Бубните му очи имали цвят на черен касис, а вълнистата му коса напомняла за кората на тъмен порех през зимата. Повечето хора го смятали за твърде безинтересно и обикновено, а също, както и сега, повечето хора грешали. Името на мамичето било Карина, а местите го наричали Карено парцалената фея, защото кърпело чужди дрехи за жълти стотинки. Карина била синаче отгледана от баба Дермила, грубовата жена с квадратна челюст, крака и ръце като възлисти дънери и коси попели от януарски сняг. Оставиха те на брага ми в една ракитова кошница, спомнила се старицата. Беше надула и такива червени буски и ревеше по-силно от тято врани, биещи се за парче сирене. Не съм питала, чия си, не съм искала да знае. Приехте за свое внуче и толкова. Баба Егрил възпитала момичето и собственоръчно го изучила на четмо и писмо. Водили кротък и смирен живот. Когато Карина поотраснала, започнала да помага в поддържането на малкото им стопанство. Отглеждали ребички, целена, поп и чесън. По всяко време две прасета кохтели и се вадили щастливо в кочината, а из двора валено се разхождали някои плъски или сивки. А котки и кучета колкото искаш. Животинките обожавали малната, а тя предпочитала тъкмо тяхната компания пред тази на хората. Старата жена била веща си глада и куките, затова научила девойката на занаят. А от нацепената кожа на баба Ермила все по-набъдвани и тъмни пълзели разширени вени. Задървала се лесно, уморявала се бързо, а сърцето й нестройно подскачало в гърдите. От години прекарвала повече време върху Миндел, отколкото на крака, а напоследък ставала съвсем рядко и винаги с чужда помощ. Момичето кърпало дрехите на хората от Въргов ръд и осигурявало скромната им прехрана. Ризите на мелничара Керлин, едър мъж с месец нос и космати штръкнали уши се заносвали бързо, поберели от брашното. През трилите на пухкавата Милдет, майсторка на жарещите кучета с едно високи магданос, били вещи с пръстени с мазнина. При Карина често минавал брадатият рибар Лизандър, който знаел 101 истории за златни рибки, а във все повтарял същите 2,5, защото забравял краят на третка. Панталоните му се протривали от седенето в клопката. Редовно се грижила и за по-удобно на изпънатия като струна на арфа ловец хора с криволът, което натирал кърчейки и шубраци. Сред всичките си кърфици, икли и куки, кунци, копчета и разноцели парчета плат, сред скатаните фаделки, ширити и дантели се крила единствената ценност на парцалената фея. Тъмна сфера от неизвестен материал,
голяма колкото и умрука. Тя не знала какво представлява и как може да се използва. Баба Ермила и била намерила от пелените в ракитовата кошница. Навярно спомен от истинските й родители. Някои вечери, когато се чувствала самотна, а студените пръсти на така стягали сърцето й, къде не обичала да седи по шумкащите клони на дъртия върбак, да се вслушва в безспирната песен на белоструи и да се взира в кълбото. Понякога май сървала неестествени проблясъци под гладката му повърхност. Друг път и се струвало, че вътре са затворени мъждукащи звезди, като прекрасните брошки върху диплите на нощното небе. А накрая отмятала глава и сумтявала. Въобразявам си какво ли е. Твърде много ми се иска това кълбо да е нещо специално. Така, стига толкова за сега, защото ето вижте само толкова стана. Няма да да си купите книгата да я прочетете. Ще ви прочетете много малък си стрелял той. Без модел амбианс. Така. Сега тъй сме на тема фантастика, ще ви прочета един разъв от бъдещето. Това е много як. Има романтичен елемент, защото кръжно хора с много романтични представи, да? Романтици. Готови ли, че по лицата такива поредни хубави лица няма как да не мисля какъвто за любов. Веднага се разпознава. Сега, това е разказ за едно момиче. Сега пише писмото с 2034 година към себе си преди 10. Знаете, или те ега. Той се борещото и се връща в минало. Мистификация. Така. Това предивен се казва Ли. Но ние ще викаме Лиенцето. Това е писмо от нея за нейното аз или тебе. Каква е задачата? Скъпо лиденце, това съм аз. От 2034 година. Нека си поговорим за любовта, за трудните решения. За този период преди 9 години, когато не изневерих на себе си и с непоколебима и безотказна твърдост, вижте какъв хубав език, и с непоколебима и безотказна твърдост, ви пишете ли си такива писма? Непоколебима и безотказна твърдост, устояли на всяка житейска примамка, изкушение и проява на предателска колебливост. Ленецето е истински естет в своето творчество. За да се съхраня като горда, самостоятелна, необвързана и самодостатъчна девица и с такава от целомъдрие достоинство. С 3 копки, морското свинче Гален и папагала с непристойно чувство до хумор Александър фон Хубов. Така се казва папагал. Това всичко беше едно изречение. Представете ли си какво е наредил да пише такива неща на себе си. Има много кажони, но колко тя наистина се заслужава. Можеш ли да откриеш своята папая в градина с мохливи круши, своят орис жребец, в обор с магарета, бонни от пироплазмоза, ческа и колики, своя Меси, става дума за Лионел Меси, своя Меси в отбора на Секюро Раковски. Нямаше надежда Лиренце от 2025 година. Няма и днес. Аз продължаваме с писмо. Това е най-ден проспекта на миналия любовен живот, преди който тя се е съхранила, като разбра какво. Бързо беше младият арменски програмист Мавруди. С косица като събран тук леглото праколяк. С нос покрив от Савой по пътя към връх свещарка и пълки така щедро нароени към смуглото на лице, че приличаше на съзвездието Касиопея. Вземаше 7500 лева заплата, но краката му миришеха на гъгърици в малина. После се бъде Саботин. Приличаше на Освал Долиус от Столипиново. Имаше 2,5-18 каратови златни зъба и толкова къдрави косми под нижниците, че няколко вълхи се изгубили в тях като студенти. И стигнали преклонна възраст за вълхите си още.
Още не можеха да намерят изход. Разбирате? Саботин носеше дърмоди до края на есента и отново ги надбузваше с ритуална маниакалност на 1 март. Значи кога ще ги сложи? В неделя ще ги сложи. Дори да валеше сняг. Правил го винаги всяка година. Но по-лошото беше, че никога не смееше чифта. За първо. Помниш ли Благой, Лиленце? Сруся му свежо изкъпан перче в чесън на север-североизток. Значи сочи към Добрич. Заведаме на скайбара на Миление. Държеше се сякаш притежава място. Поръчваше коктейл след коктейл. Омотенаши, белисимо сънсет и ракия кроче. Взе пъдъче търголи с гарнитура от фризирана люцерна, филе от кашалот с розмарин и пълно с портокалови кори по провансалски, а после отиде в клозета и то вече не го видях. След това 3 месеца се качва на скайбара и пие кафето по 13,50 с надеждата да го сгащя и накарам поне да си поделим сметката, която ми коства 2 месечни найма и няколко мотопласта. Скъпо Лиленце, моето търсене на голямата любов продължава и днес, почти десетилетия по-късно. Разочарованията ме следват по петите като неплатени сметки за парно, но аз не кубевя. С обич, вечно твоя ебец. Моля. Изгледам се само, че не чух правилно на 34-та година детска запата в Епире. Всичко е в себе, да. Така. Ами благодаря. Значи няма да поемем парите, което е супер. Ставаме на нашия любезен Лил домакин. Един ден още, да прекарат сега. Както казах в началото, имате възможност, който иска да напише нещо. Някой хора има възможност да рисува. Да, това е нещо, което или да направи нещо красиво, което се шува като можеш. Примерно, аз ще ви задам няколко думи теми. Всеки ще си избере една от тях. И всеки ще напише тази дума няколко изречения. После ние ще се опитаме тези изречения да ги свържем в една история. Да, и третата е да зададем някакви темички, всеки да напише нещо и после да видим дали ще се свържем в охренен. Първо, кой сте да участвам? Кой е форуски настоен днес? Ето, моят човек, как се казваш ти? Марги. Добре, ти? После ти да не сте ли значи? Сестри ли сте? Коя е по-голяма? Да. Ами ти следващ, ти участваш, не? Играта ли си? Бе, Маргарита и? Юля. Те са да там. Добре, вие Милита, как сте настроени? Не да удовлетвори ме? Тъй като имаш доста глави и змееве, аз мога само да кажа пример да пиш, ще бъдат дуите, с които някаква история в това е на 3 изречения се напише, примерно едната дума ще бъде ламял, другата ще бъде юнак, принцеса, баща, село и пещерата. Това са 6. Така че всеки може да се избере, да напише по изречение, после ще се опитаме и ще видим как може да направим. Мъкът ще участва. Какви се мъкът? И банана ни е екип. Тук тримата един екип. И така само, да. Да кажи. Въобще не ли ти към такова нещо? Само това ти намаш, ще трябва да намаш. Премести се живи. Не, сега. Слушайте, сега съм музика. Ще да бъде. Да. Слушайте, това е пола с шупи. Ще се раздели на 2 отбора. Така. Значи, двете е в един отбор, или двете ли са вкъщи? Да. Добре, значи, Юлията е в други отбор. Така. Сега.
Сега, слушайте какво е, много интересно. На то импровизиране. Сега, имаме два капитана на два отбора. Един отбор е предвождан от Маргарита, другия отбор е предвождан от Юлия. Младите хора, поколението вече си не управлява сега. Така, сега. Всяка една трябва да се изберат по един съотборник, докато се изберат всички и се дами на това отбор. Още по-малко се става. Или пет си е съотборник от хора. Кой ще е най-сериозен автор и поред. Така. Всички може да си избереш. Като учителка, вие сте бавят всяка съходева. Жени учителката. Не си те знам. Добре, как се казва? Степко на уме дами, Степко суто по Юлия. Мани. Госпожа. Така. Кой си дъжи? Дека сега много спорно. Йорданка, добре, Йорданка, десто подпол Юлия. Красна дама. Венета, чудесно. Добре. Ела, то се моля, къде си казвате? Аз съм Валентина, добре. Ваня. Така, Маргарита си на коп. Къде? Дай, трябва да се отворим Маргарита. Така. Бил знам, нали? Вие сте тук така. Това са шото вор. Сега. Всеки си вземе по един лист, по един химикал. По-къла би лъж. Така. Да, значи имате в това една маса член. Не сите ли, реал болез? Ела точно. Да са. Сега. Ще един са много интересни има. Така. Сега. Дай. Айно. Седно. Така. Ти ще е супер. Можете ти? Това говорим с тебе. Края. Добре. Така. Какво ли дума по Юлия и стои си име по? Черешка, ябълка, вишна, слоева черешка. Марей, ще днес да спори да ежу изкочиш ли? Позволо смеска. Добре. Супер. Дай. Сега. Правиме се. Така. Човек. Где сто дух? От Бог. Чей. Така. Сега. Първият въпрос е хора. Знаеш, един хора. Кажа на другия отбор хора. Значи, десетите някакъв фантастичен герой. Момент сега. Може да е чудовище, вампир, дракон, инкасатор, потуриш и пина. Така. Излезайте ми, пойдем си. Инсериденто, не се съвещали. Добре, почваме така. Кажи един герой, фантастичен герой. Ламя, добре. Сенс. Ти ще опишеш ламята с две имитичени. С една от пол. Така. Какво ще прави ламята? Ще ги ти, ще яде крави, ще ги говори крав. Какво ще прави? Къде отиде? Добре, е по-добре. И ще разкажеш как ламята отива да открадне саски и дъщеря. Всеки си взете ми тази. Сега английски са чисто покачени. Кой ще... Какво ще срещне момента само като дете? Ще има ли рицар, ще има ли дух, децарска защита, какво ще има? Някъм демон се срещне. Демон.
Добре, защото ти ще опише как пламята среща тема. Може и самата принцеса да е ден, не знам. Че се случва. Да, ти се случва. Сега, малко да се подкажа, малко само така, да се слуши историята. Нашия прекрасен поет, той трябва да измисли развръзката на историята. Никой няма да ти казва нищо от тях, ти сам завършваш тяхната история. Добре, вашето по-место започва след малко. Сега, края с тета, стане стача. Добре. За кой ти ръж киша? За тази принцеса, няма да е някаква друга принцеса. Добре. Я кажи тази принцеса сега госна ли, коровна ли, гърпава ли, прекрасна ли, има ли кария с зъбите? Познай се не. Защото... Каква е това? Тя е принцеса, благодарен от Хубава. Отвътре е слаб, чудесно. Мисля, че с тебе почва и те описваш красивата, но това върде принцеса. Така, добре. Какво ще направи принцесата? Може да ги представиш, да си някакви гадни неща, да им е цуд да пише. Гадната принцеса с хубавата гадна. Може да направи пауза пред света, да ме реагира в... Да. Принцесата стърси принц, тя е много гадна по характер, но е красива. Организира кастинг за парични. Сега ти трябва да бъдеш, нали? Трябва да бъдеш кастинга за парични. Как се случва това? Не завърши. Така. Сега. Щелката. Боже. Така, вие трябва да им кажете как на стека специално, пък сте наред. Какво ще се случи на касане, ще се реши някакви. Какво ще стане горе? Най-общо план той ще го да заработи. Поставете му задаш, каза от 350. Човек с много голям. Да. Той в това ученик и дуе той, нали? Преди айси гидени. Да. Знам, и тъй ще се реши за магиотство. За магиотството, но той от път преобрежда. Добре. Сега малко моля да зададете задача на Тани. Какво ще слуши? Така, принцесата среща магиотството. Какво става? Тя разпознава ли го? Папсуват ли унабиосваме в него? Аз имам идея. При тази. Кой се кара? Принцесата или... Кой при тази? Добре. Час. Така, отворно. На вас е пада ли удоволствие в тази история? На вас никой може да разректе без те? Да решава. Всички се озбават. Да. По 2-3 добейте изречения всеки и после четем историята. Така. Може да се помагат ако малко. Добре. Ние ще се оттегнем. Изпалявам се. Няма. И той върви си генерира и те се дък. Да, на улазу да бе. Чин. Бас. Писи. Ами.
Kutasa opanan skema. Modern book. Eu smeneta ai dopi. Cada quei pilot pedaço. Ci Sam znamo pasą to bez jakiej jeśli to jest jeszcze swojego potencjału, czy mi i jeszcze na do. Sam, почему? Аз изляза же де куни до места, я не бъда ще тук мятко. Спокойно. Нашия гост специално това, защото имаме изключителен художник, на него може да съвършено да довърши с първа иллюстрация предпочита да си държавното медиен формат. Да. И добре. С малко впечатление. Да съм, ще съм. Да се също. Ендес. Те за това да забавка и са той за пълнета. И може да съвет всеки рома. Ти си я запри. Да, се. Аз с так също. Да, запълни на цен човеца, тести, които да подскоят, да после се случило, реално за малко. И то... Cheers. Kankanata цъфтеш.
Смотрю, приятно заведение. 여기 시선 있어. 미생이라는 거가 우리 이러는 뭐 때가 제목이 너 담았어. 시소스를 만우시미서 이빠서 ди билпасък след първи гън кесозе оjet топилистик менен а тата веса си ди таките бъс tay kia đây sát đây sát nó mở tức rất là Мискас. đi Сапа. Ич. И. 무슨 아니 무슨 Скиптус. Остане готови ли сте? Всеки момент мисля. Че съм ли след тебе? Ти най-малко си сте са шефата му фора. Да не се къпиш? Дълчета не се знае, бе. Ай, господин Тушан, дълчета не се знае, не? Готови ли сте? Добре, е ваше. Значи, това между минута много кое предава неща. Сега. Ние посадиме. Да. Ей, ориентирайте се към призърчта. Включва. По-преброяване. Най-хубаво. Най-хубавото нещо нещо. Чакаме ги да завърши, въпреки че не заслужават много по-благоволение. То са фет човека. После. Мисля, че няма нищо общо. Как? Пише. Добре. Как един човек ще ли всеки ще изчита нем? Ние? Да. И всеки си ще. Добре. Да, в так.
Просто ти беше дали. Кивия е срад, не спира, лъд и тя се прием да се. Пуши се. Съдбанщо. Не виж каква те оповедава. Съвсем съвременно нещо. Съвременно модерно в момента. Знаете, че една лоу училище по творчеството и защото аз правих курсове, тя в момента е в Шри-Ланка там. И на тези маските от Ергена им прави синхронни. Знаете ли, не тя е ром. Дето, нали, тих назад на розите и въпреки, че им ги раздават, те нека. Прилича ми за гледам, че Ако този сезон е ден да се стори по-добре, само да отделения. Да. Добре, почваме. Така. Отбор, от снирска. Почваме с капитан Маде. Мапената поета ще ти бъда. Кип, но ще се кажи, че от не именно от Пламята е добър, пламята е добра и се това ще добра, ще въчиване, ще нещо. И това оттам ли мислиш? Чеката. сел. Kada дъщеря. Но прекрасна се стане, но само привидно. Обича да се наспорта до градината с пъстрена си. Тя, когато до академик, чудеса, фактанма, сияй шум, кайлако, щимор, ня, и бързо се скрива в полеца. Но ми хареса. Аз вече се вълнувам доста и бил. И летата е дивно се високо. Это не те тосорето, пред это ураз. Стан шум, кириеш чу. Сниваш сняг. Принцесата стои с игра при позората травната зала. Момента вече не си. Защо тя? Май вече нямам нещо странно се случва с нея. Обмелите тък се смразя. Страх споготча. Та сешън демо. аз му помня. Така. С дъщеря стигна до началото на гората. Беше вечен викъде, стоин дърсача, представен ботни пръста и държеше родилка с ракия, която от утре си изпусне най-после я кана до нея. Нагасника, който беше виши, раздепна и би пана. Отново. Супер. Така. Сега. Ти си човек е вкус. Сега не трябва да се притъскават тук ще дреболи. Мисшевка. В случая дамите изнесаха на тежката борба, но тук ти имаш много добър художествен елемент, който да добавиш и желано да и с изпуск. Сега. Така. Почнем сега. Да, живяла някога много отдавна, красива принцеса, но много зла. С черна коса на вълни, с дълбоки сини очи. Красна осанка на фея, но с сърце от камък, корабосърдечна. Поднася се зле с всички около нея. Няма приятелки заради характера си и грубото движение към си. Повече се красивата. Защото и моите очи са сини с цялата бъркалка за кекс. Та дълга рунта лъбък. Всяка гилия с златен секс. Айде сега. Шепки. Тя е решила да отиде да се намери принц. Пестили. Не се къмвали дето ме. Сега се попади шера, ама че ви гладко се си. Не слънце весело случай, това си Вече за и пол, когато е който цял за кастинга и Никола Дойца той е правил гия, за да се превърне в нейния мечтан принц. И точно в този момент тя е за разплакана от гореца и вижда него на клада.
Добре. И ядеш да се ядеш, така се. Това да съм чула го наличи и ще виждам, обаче. Принцесата влязла в празничната зала и обявила започването на кастинга за принцове. Тя веднага била уморясана от красивия мъж, с когото вече се запознала на входа в двореца. Той бил много лоялен. Но принцесата била още това. Стъпателна. Поглед. Едно с най-неловидния поглед. От той се разсъдил и сърцето му се пръснало от седя с издавал. Таби, кажи и тек. Ел, Здравствуй, здравствуй. Принцесата се бил веднага в припадналия принц. Сяда да го наце на друга планета, където сяда да ги намерят, но не знае, че неговите спокойно за неговите способности на що ме стига на паметата Зетра, тя се Остана плепа. тя разрушава космическия кораб на баща си и за да не се върнат повече на Земята. Но принцът, щом научава дали за нейната постъпка, разкрива истинската си същност и се преобразява и изчезва веднага. Така тя остава сама и никой вече не чува нещо за нея. Вали. Надявам се, че имате една забавна вечер. Най-интересно, защото бяхте да пътувате днес с други, като един екип, или като два екипа, екип от Ростълки череща. Потика е муси, стане. Може ще така си. Приятно нещо имаме ли? Да, само благодаря много. Бям вика, на нас беше толкова интересно. И аз и на вас. И от името на Младежката за социална услуги и граждански инициативи благодаря много. И надявам се пак да се видим на някакво събитие, което беше много от това информация. Че делата си направи едно селфи. Може ли кажи да си направи снимка или даръци от сърце? Заповядайте. За мен? Да, това е за вас. Постави си. Какво кажа? Я пълно бяха да кажа, сериозно, но не прави това, да се направи едно селфи. Дано близката среща на тези, които са дошли да съжаляват много, ще не са някакви, и разкажем колко интересно е било. Като повече. Не стига това. Ти ще ли река? Дайте, Левски! Поне една трябва да се Айде с него да снимате по-разделено. Аз ще ви изпратя, после ще ви изпратя снимките. Така, батъл по-рела. Знаете ка стъпканите на отбор. И фай. Даме напред. Давай. Гледай напред. И слука. Благодаря ви, супер сте, много страхотно. И не сте много матени. Да, ми надявам се отново да не Так. Значение до зарез.
Да.